Партията на Валери Симеонов с втора стъпка срещу, по думите му, пандемията от хазартна зависимост. Този път на прицел са казината и игралните зали. Като локализираме тяхното възможно присъствие само в националните курорти, 10 на брой, изброяваме ги, в радиус от 20 км от граничните контролно-пропускателни пунктове и в 5 звездни хотели. Тези, които не попадат в изброените критерии, трябва да бъдат закрити до 2025 година. Става въпрос за 638 казина и игрални зали. На по-голямата част от тях лицензите изтичат и няма да бъдат подновени. Симеонов посочи, че ГЕРБ също подготвят промени в закона за хазарта. Акцент в техния законопроект е цялостното преустройство и премахването на комисията по хазарта. Това е едно естествено продължение на битката, която започнахме с бизнеса на Васил Бошков. И там успеха, както знаете, всъщност беше постигнат буквално за няколко седмици. Когато има единомислие и единодействие, резултатите са на лице. Валери Симеонов беше категоричен, че не притежава казина и този ход на партията му е продължение на политиките и за борба с хазартната зависимост.